деца. Без нас навярно тържаща се стаите, растяхме се тороци и добри. Лудеехме, споделяхме се тайните и станахме приятели добри. Сега сме тук, облечени тържествено, с мечти, цветя, с радост и сега. Пред нас блещука лятото божествено и ние ще блестим като слънца. Дано да бъде светло пред очите ни и нека по вода да ни върви. Довиждане, училище, учители. Довиждане, приятели, добри. По традиция ще бъдат пуснати балони с цветовете на националното знаме с пожелание. Следвайте мечтите си, обиколете света, не забравяйте своето училище, учители и България. Скъпи абитуриенти, деня в който се разделяте със своето училище, със своите учители, със своите приятели, пожелаваме вдъхновени мечти и осъществени надежди на добър път. Давам думата на госпожа Радка Бончевска-Атанасова да пожелая на добър път на абитуриентите. Това, в което се убедихме всички тук присъстващи, е, че сте се научили да броите до 12. Пожелавам ви със същия успех да положите държавните зрелостни изпити, държавните квалификационни и в този състав да се видим през месец юни за връчване на дипломите. На добър час!
марш.